Здравейте, господа, това са Олимпийските игри на Тунокс и са бегаме. Така. На три почваме. Но. Две. Три! Абе, къде ми бегаш от другата страна, бе, Садер? Добре, айде, който стигне там до Валю печели, айде. Ало, победих. Абе, и ти също си мръднал, бе, ара, бе, Садер. Едно. Аре, три да насам. Аре, да се бегаме с колички, едно в едно, искаш ли? Да видим коя по-бърза. Аз съм едно в едно! Е, моята, виж бе, моята тунингонова от всекъде. Тунингова. А, е! Ява, гледай какво. Скоро на вечер ще играем Майнкрафт. Айде, чао! Валю стана. Валю, дар стана. Кросе! Уху, чао! Как се сме тоя педеринги, бе? Ай, Ай, една
Да. Мале, колко близко съм. Дай малко колички, бе! О, бе, е, садер. Аре, ти си голям садер, бе. Фуай, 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 марсилска полиция! Искаш път да ти прата клипа, бе. Това беше за този клип, аз отсудох сега да се взема.